Welcome to McDonald's. What you want? Hey, can I just get a large Sprite? I'm sorry, what'd you say? Can I get a large Sprite, please? Large Sprite? Okay, yeah. Second window, okay, please. Okay, thank you. Here's your Diet Mountain Dew large. Mountain Dew? Sprite machine broke. $10. Nah, I'm not paying $10 for Mountain Dew! Man, you know what? Oh, sorry, sir. Mm-hmm. You were the one that ordered the Sprite. Yeah, I was. Sprite. Uh-huh. Just heard the machine turn back on. Uh-huh. Let yeah, me right. go get that large Sprite. Yeah, yeah, okay, perfect. You. Thank you. Thank you. No, thank you. Oh, here you go, sir. Have a wonderful night. Mm-hmm, you too. God. Бах, майка, ти без гума. Има коне на хипподрума. Не, това не е шигар, не е гума. Стей, мило, кума. За първ път чувам за тая дума. Еподрума. Коля по бельо, имам зелено колело. Спрайта е брутален, хуя ми метален. Аз съм с квартален, добро документален. Бога ми кристален, те са ми дигитален. Текст експериментален, обяда моментален. Свършиха ми рибите, отивам да почувам. Спрайта го изпивам, хора инспирирам. Хода дешифрирам, добре се декорирам. Курви игнорирам, само спичове се събирам. Като гъба абсорбирам, кеша си прибирам. Сляба чубата си убирам, нова информация си убивам. Малкият се набивам, после се укривам. Насила ма държат и ма карат да правя песни помощ. On site.